Здравейте на всички и добре дошли в нашия канал Монко. Аз съм Моника, тя е Котото и това е нашето днешно видео и така. Преди да се правиш, ще се бъркаш, знам, че го казваш много Няма, то тя. звучи много чутива тя. Да, какво ще правим днес? Чалендж с храна, която започва с определена буква, а именно ние си избрахме буквата П. Аз съм на непроизволен принцип, той там на умбрях, той ми каза стоп и изпадна буквата П, не сме мамили, не сме лъжили и така. Този път няма да е с цветовете. Защо ли? Защото вече всички цветове се направиха, то не останаха никакви цветове в България, ние докато се усетим. Този гипсокартон зад нас, той не е за фон. Освен, че правим ремонт след време обаче, нищо, това е друга тема, така. Този гипсокартон ще ни служи за нашето табло, на което ние ще напишем нещата, които трябва да купим. Ние горе-долу сме си избрали какво ще купуваме сега. Но сега ще видите да започваме. И хора, ние отиваме да хапнем. Какво се путаш само? Взехме флапата. Много сме гладни. Трябва да не умрем от глад. Че това дето го измислихме с буквата П. Така е, малко е сложно. Ти ще хапваш. Много неща. Ти нямаш ограничения, така че... Добре, хайде. Буря. Има буря, Бури да. урагани. Това е моето, пристигна. Има малко пиле. Моника вече хапва. И хлапа. Какво става? Вижте как го боткаш малко, все едно те е гнус. Мидата я разтори. Моника, харесваш ли си твоето? Също аз го питам, да, много е хубаво. Сили. А къде е пъто? Това, че е паста. Да, паста. Виж сега, няма да читаме, значи обещаваме в това видео, че няма чит. Да, защото в миналото видео половината е много чи, пък това ни беше. Да. Вие храните ли уличните котки, защото Моника храни всяка една котка. Тук ще изключих камерата и какво се случи? Моника се размрънка и случайно моята паста отиде при нея и мен ми дадоха да ям тази. Излиза буря Бури урагани. и аз ще бързо Бертона ми да си фащаме пътя. Ще отидем да си вземем сладолет с буквата П. Сладолет с... Това не е честно. Какво не е? Сладолет не може да се Защо? Как? Така, тук-що ме разубедиха и ме убедиха, че не мога да си взема сладолет пистачио Да, с П. обяснете на Котото в коментарите, че въпросът е да ядеш ястия, които започват Добре, бе. с П. А той иска да си вземе сладолета във вид пистачио с П. А Добре, пистачио е все шоколад. пак, напишете ми отдолу в коментарите кой е любимият ви сладолет. На мен да ви кажа ли кой ми е? Дъвка и течен шоколад. Какъв му е? Добре, ние не можем да изключим камерата да отидем да си вземем сладолет. Не, това няма да е честно. Няма. Читари. Читари, да, хаштаг читари. Какво ще ядем за закуска? Ами ние понички ядохме в предишното видео, така че ще трябва нещо друго, например, може палачинки. Да, така се спуши с колни отгоре. Аз обичам солени. Не, мога с пармезан отгоре. С пармезан? Да. Ама аз пък ги обичам сладки. Какво написа? Палачни. Ти с какво ще ядеш, като обичаш сладко? Ами аз ги обичам сладки, обаче единственото, което сещам са прасковки. Прасковки да ти купим. Ама та така ще гам... Оле! Сладко от прасковки не става, но пюре от праскови. Такова нещо има ли за? Ми бебешка храна. И това ще е отвратително. Давай, пиши. Много грозно пише тук на това нещо. По принцип пише по-красиво. Значи хора, току-що направихме сместа, т.е. аз си направих. И сега Котото ще направи палачинките, защото аз не съм много добра в това, така че да си разменим нещата. Добре, сега на мен спа часа да направя палачинките. Сега ще видим колко съм добър де-факто с тигана и шпателка. Дали ще му видим така? Не мисля, че трябва да се пробваш, честно казано. Сега ви е първата палачинка. Да видим колко си добър. Сега сигурно ще се изложи точно за пред камера. Ти принципно си по-добър. Няма да се изложа. Как ги искаш? Американски малки или български големи? Не, мънички, искам дебели. Къснота ще е голяма. Бебе, аз не обичам такива палачинки. Сега следващата ще е американка. Слагаш сместа без да разтиваш. Опа. Малко се разтила, бебе. Не бе, не са разтила. Те трябва да станат по-дебели. Сега Те ще... малко стана като сърчице. Знаете ли как се готвят палачинки? Ето така. Поджапанки с чорапи! Какво ми се смееш? Ужас. Не стига, че те е твоето място. Когато си професионалист, не ти трябваш пателка, за да обърнеш една палача. Просто правиш така. Много си добър. Айде, да ядем.
Започваме да закусваме. Моника каза, че въобще не ми завижда. Това, което ще хапам аз, са палачинки с пюре от праскови и папая. Ти вече си ядеш обаче, не казваш това. Да. Аз имам обикновени палачинки с малко пръсен пармезан отгоре, така че много си е вкусно между другото. Мен си ми харесва, но което... Аз си мислех, че тя ще е прецакана, обаче мисля, че това път. Що аз да съм прецакана, моето си е вкусно. Защото е само единично. Това пюре, не знам тия бебета как го ядат. Мирише гадно. Не, пюрето мирише хубаво, но папаята имаше много гаден вкус. Папаята мириш на моторно масло. Това е много гадно. И няма никакъв вкус, май. По-добре да няма вкус. Мен мирише от тука. Не, това също ми харесва, но моето си е ново. Моето е някакво безвкусно. Бебешка закуска. Може да ни напишете отдолу в коментарите с какво дадете вие вашите палачинки, защото аз винаги ям с сладко, тя винаги яде с солено. Естествено, солените са най-хубави, всичко солено е по-хубаво от сладкото. Аз даже някой път си правя бананови палачинки. Абе, между другото, добре. Ами за обяд предлагам да хапнем пица. Какво ще кажеш? Да, ама такава замразена. Защото аз не обичам да готвя. Значи замразена пица. Как му да пише толкова грозно? Аз не му повярвам, честно. Пъпеш? Пъпеш, да, става пъпеш. Пъпеш може, да. Сега слагам да се прави и между другото ние през време гледаме Stranger Things, излезна трети сезон. Напишете ми в коментарите дали го гледате. Така, в момента гледаме Stranger Things. Пицата е готова и Моника вече хапва. Много е вкусна. Да. Ами, сериалчето е готино, пицичката стана много добре, неочаквано такава замразена пица стана доста яка. Друг път сме яли. Да, друг път сме яли и сега отиваме и там отзад да легнем, да си поспим и да... Много вкусна. Маця, че взема още едно парче. Ами, да, ако е останало... Сериозно, човек. Еми, тук виж, докато си го изяла аз да съм ги опукал. Да. На всеки се полага по две. В този сериал спри го за малко. Да. Кажи нещо. Харесва ли ти? Сериала ли? Пицата. Единственото нещо, което може да дадеш допълнение с пицата е черен пипер. Да ти сложи ли? Да. А ти без панталонки ли ми снимаш? Сега много се вълнувам за сериала, за това чао. Какво правиш, коси? Остави ме да гледам сериал. Ако си взема моето парче, що ти смужил? Няма бе. Айде, те ти е вкусно. Добро ми се иска и за вечеря да хапнем една пица. Не мълчи. Много е хубава. Ба! Ти не умаря ми се! Оле! Бъдете на пътя. Има ли? Колко сериозно? Няма, изядах го тук що. Няма. Вземи чинията да е. Излъгах, че съм изял писаното парче. Обаче. Последната парче е тук при мен. Сега се чудя дали да го занеса. Май. Няма да бъда гаден. Ще го занеса половинката. Половинката. Беби! Моника! Оказа се, че е останало едно парче. Не се оказа, ти си го оставил за мен. За какво си го направил това? Ми такса. Човек, ти си взял цялото парче. Колко да съм го изял? Айди, стига. Дай да си гризна малко. Ще се гризнеш. Айди, изчезвай. Стига ма снимай вече. Какво правиш, човек? Браво! Време е за следобедна закуска, за десерт, за каквото му кажете. Хапнем почта. Добре, аз не се виждам изобщо. Чакай сега, ще интродусна. Може да взем помел. Да, виж рулета. Та, ще гледате как ядем. Праскови и пъпеши. Взимаш две парченца праскови.
Праскови, всеки е ял праскови. Стандартен вкус, нищо необичайно. 100 пъти по-вкусни. Това беше онова гадно, дед мирише на моторно Знаеш масло. бабното гадже? Какво беше онова? Папая. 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 За вечеря какво ще ядем? За вечеря казахме печено пиле. Печено пиле. Да, печено пиле с 2 питки там. Печено е Такива. точка пиле. Плюс 3 ки. Ами хора, дойде време за вечеря, обаче ни домързя да си сготвим, затова просто отидахме на магазина и си купихме пиле с питка, която Моника докато сложи в чинията вече малко като нагриза. Така. И това ще вечеряме пиле с питка. Много вкусно. Жалко, че не можем да ядем чеснок сос. Но Това е супер сухо. не, много вкусно беше. Сухо пиле с суха питка. Отвратително. То няма сос, който да си вземем да е с пъл. Даже, да, специално не сме си взели сос, само за да не се изкушим. Да. С какво нещо може да си го гарнираме? Аз не помислих. Шерен пипер. Страшно. Толкова не Но сухо само шерен. това е. Толкова неща изядох днес, че не мисля, че дори нещо още ще мога да бъде след това. Но пък всички бяха вкусни, между другото. Без, Пицата мисля, че беше най-добра. без папаята. Не ми хареса папаята. ми Папаята беше беше много гадна. Уф, ще си легна гладен. Ей, това ще стане. Така е. Стига си вече от тази питка да крути. Ме, какво? Това пиле. Ами хора, това беше нашето видео. Надяваме се да ви е харесало. Опитахме се да направим малко по-различен чалендж от този с цветовете. Той стана същия, ама пак готино стана. Не, напишете ни коя е вашата любима храна с буквата П. И Дано ни общо кажете взето, пица. надяваме се това видео да ви е харесало, така че май ти каза да шерва там лайкове всичко. Така че очаквайте ново видео някога пак, в смисъл скоро. И това е. Живи и здрави! И до следващото видео.